Змията в България е защитено животно и убиването й води до санкции. 17 са видовете змии у нас. Студенокръвните влечуги унищожават голямо количество вредни гризачи. През лятото змията обича да се припича на камъни, но нагорещеният асфалт също я привлича. Така змията се превръща и в потенциална жертва на пътя. За видовете отровни змии у нас разговаряме с зоолога от столичния зоопарк Радко Сертов. Най-често срещаната е пепелянката и може би най-известната отровна змия, също и усойницата. Има и други отровни змии, примерно аспидата се води за изчезнала змия на нашата територия, но тя е една от отровните змии. Също изчезнал се води и степната усойница. Има и злъбноточелия смок, също е отровна змия, но той не е опасен, тъй като при него зъбите отровните са навътре в устата разположени. При среща с змия, зоолозите съветват човек да се отдалечи от нея и да не я закача, тъй като тя не напада без да чувства заплаха. Обикновено ухапаният има достатъчно време, за да се придвижи към медицинско заведение. От значение е мястото на ухапване. Ако човек е ухапан по крака, отровата се придвижва по-бавно. По-опасно е, когато ухапването е в областта на шията и главата. При нормален здрав човек няма как да умре от такава отрова. Може да се получи подъване, болка, нали, дори гадене, повръщане, но в никакъв случай смърт. Самото ухапване е доста болезнено, след което се получава зачервяване, подуване, нали, отток, може да се получи гадене, прилушаване, но то в повечето случаи това прилушаване настъпва и от паникьосването, от реакцията на паника на човек. Радко Сертов посочи, че е важно ухапаният да не се движи, за да не се увеличава кръвообращението. При възможност е добре да бъде пренесен на ръце и качен в превозно средство. Как да разпознаете пепелянка? Тя има рокче на муцуната и главата е по-триъгълна. Усойницата живее на по-голяма надморска височина и се разпознава по зигзагообразната ивица на гърба. Не дърпайте дявола за опашката, бъдете внимателни да не настъпите и змия в планината или в полето. Те са добронамерени животни, но знаят как да се отбраняват.